И след валежите на 24 часа в кюстендилското село Шишковци, 60 литра на квадратен метър. Немах камера за подводно снимане. Ама ето в общи линии най-обичам да си плата данъците, после сам да си изчистим уличното плътно и накрая да се бият от главата и да викат: ао, колко хубаво направихме всичко. Това се казва български мазохизъм. Мъчих се нещо по дъжда, обаче тази канавка цялата беше така уръснала, като тая идиотия натам, дето, защото отводнителната шахта е чак в края. Това не е чистено с години. Нали? Иначе така си плащам данъците и не само аз, и всички останали да живеят тук. Нали, това е втори главен път. Долу-горе на ден минават около 80 автомобила тук. И това представлява отводняването.